Ето ни на втората част някак просто така умряхме. Не знам, що Стелов пусна автоматично всички да умрем, но и здравейте хора във втората част на клипа. Първата част може би още не съм я качил, ще я кача заедно с тая и може би третата. Не знам дали сме по-добри. Няма да влизам, за да видя. Отваряме. Бам! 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 Конус някакъв. Подавам ги всички на видео. Нека е... Сигурно не сме по-добри, смисъл. Сега няма да изляза за да видя колко човека са. Специално те в играта им. Но според мен ние сме по-добрите. Шишак. Пуснах го. Как ще се определи кой има по-добър евент? Нещо добро? Да. Може. Кинг. Нищо. Кинг пак нищо. Още не спомня. Не. Не ми отговори на въпроса. Още един. Електрикал евента. Почна! Локи лок. Чакайте. О, това нека за едва. Тъп. Пак е нещо. Забравих за нещо ново. Аз ще си оставя локи блока, а той пак нещо ново ще ни носи или какво? Пак същото, това ли? Нали за нещо ново? Като гледам не е ново. Или поне не виждам да е ново. Много шум. Защо умираме? Няма логика. Тук е. Кое бе? Нещо е тука. Нещо е тука, хора. Хора, нещо е тука. Нещо е тука. Кой? Специално за нас ли? И къде ще ти? Къде ще ти нещо? Банана мен. Къде ще ти нещо? Сега като се върна, няма го. Нали? Връщам се. О, мага! Специално той има лъки бу... Чакай. Ами не ми трябва. Не, ай, ще го оставим за сувенир. За сувенир. Придолу ще го сложа ето тук. И нека да отворим още един. Два. Той ми да фермер. Тъпа. Че той излезна и влезна пак. Окей. Нещо му бъгна. Играта май. Не е проблем. Човешко. Вече стромбирито не е най-силното. Но не ме интересува в момента. Какъв си че? Защо не ми напомних? Giveaway или там хубиш?
Ко? Колко сма? Тук е, кое? Кое е тук? Кое? Взимай 50 милиона. Не. Electrical. Yes, baby. Взимам всичките. Electrical ми дай. Electrical. Електрон, Gold mode, това е стиля. Аз взех един. Аз вземам втори. Така. Ще има ивент. Сега да го прочита какво беше. Не роби. Всички други продавам. Не ми трябва. Чакайте малко да се успокоим тук. Да се... Роби. Браво, че роби. Копснатост? Кинг лети. Позел крал. О май гад. Ох. Да направим да ги отворим. Отиде. Малко тъпичко. Ай! Не, какво не? Ко? Не, ко? Каза ко? Кокошки чух. Вълната не ме уби. О, да. Да. Ще даваш. Ще даваш още едно пляскане. Кой ще пусне този път? Electrical евента пак ще го пусне, само че... Смаза го. Да. Ай, стига, брат. Хич не е честно. Запомнях. Стига, малко ме ядосваш. Защо умрях? Ти не е честно. Това е незаконно. Пускам се. 100 хинт. Най-доброто. Абе.
Камен бъга, че не му... Ооо, яките вълни! Само че... Къде е то скрам? Аре, брат! Бързо! Нема го! Бъгва ми само тази игра! Ко става, брат? Ко ми бъгва, бе? Има Wi-Fi. Цени ми, айде по-бързо е, King Tower. Бростар. Знак, вътре! Стига, ли? Да, бе, брат, домати. И краставици. Ако ми бъгне още един път направо, не говори на никой. Но мисля, че дошъл до тук това видео. Пускам трета част скоро. Но, преди това, да вземем крал. Сега, мега, няма как. Сега, мега. Как ще го взема, брат? Чао.